Какво правиш, Цак? Гледам кучета. Две. Ай, играчи, какво стана? Днес ще играем Watch Dogs 2, благодарение на Pulsar. Използвайте код за намаление. И всяка дял Коледа с 10% отстъпка. Гледай, имам си такова. Отвътре отварям си диск. Отварям тука. Някакви подаръци. Е, картички. Карта на Watch Dogs. Карта на Сан Франциско. Това сега ще използвам. Чух, че е яко. Чух, че съм хакер. Хаквам. Света на Watch Dogs. Това ли съм аз? Чакай, не прилича на мен. Сега също не прилича. С R2 се скача, това никой не е било. Скръп, сега пък се бие. Опа! То, що прави задно салто, бе. Бах ти, играч. Ям жирни жабки. Хаквам, хаквам. African American Black. Квадрат. И то заспа. Дай парите. Хайде да бягаме. Избягах. Да, да, така се прави. На телефона чик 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 чик. Вече съм хакер. Официален. Аха, ти се намери. Мамен! О, Сан Франциско. Ето го мост. Watch Dogs. Две. Гледай кучета. Две. Нагледайте мост. Какво правиш, бе? Е, дрисняк. Айде, няма. Този път няма. Много, много ми идва така да ги бира тия хора по улиците. Ама сега, няма. Сега ще изпълнявам мисия. Чай да го удара, бе. В бъбрик. Кученце! Е, какво сладко кученце! Ооо! Ииии, какво е мънинко и тичка! How you doing? Скъпа! Ииии, ма ела тука! А, така, ела! Айде снимам! Оу, мама! Yeah! Бе, чакай малко, бе, аз имам такова, бе! А, ето, Марин. Почваме от Марин. Добро ден, здравейте, искам нови дрехи, защото моите гащи са смешни на лайна и на пони. Моля ви, дайте ми нови дрехи. Добро ден. Така, бах ти, скъпите яки. Има ли нова играчи? USA! USA! Cowboy partner! Няма ли нормални обувки, бе? Какви сте всички смешни? I'm an American fighting on runs on everything. Ехе, на 4 км, как ще стигна до там, бе? Е, тая кола, пример. О, мотор! Щом ще карам мотор, не трябва съм с тия дрехи. I am a real American. Харли Дейвидсън. Как е така, отива и си краде някакъв мотор. Мога ги седа в телефоните. О, там мой взема пари! О, взеха 64 долара! А, тия ги хаквам, нещо им става тъпо. Там, тия умряха! Се тая врата. I am a real American. О, гледай, тук мога да направя нещо. О, сега ще ги изгъса. Виж, тя тия не знаят какво да правят. Тая жена. Леко ма! Чакай, тук имам стоп. Що скочи, бе? Вече съм си вкъщи. Няма, не, не ми занимава с вас. По-скоро, по-забавно ми е да се кача горе и да бия хора. Отивам да се бия с хора. Кой си говориш по телефона, бе? Искам ти парите ми дай. Оо! Полицията! Дай да побягаме малко от полиция. Ей, как ми се бяга от полиция.
Това не съм бягал от полиция. Какъв е то педалски факт? А, шо бе? Ти чай. Отивам във водата. Бий ги тия, бе, убий ги тия, бе. Бие тази жена, удари в топките, бе. О, и те и тук ще ме гонят. Рай, предавам се. Чур, бие го, бе. О, убих го. Тая игра много ми напомни на GTA. Вие какво мислите? Коя е по-добра? GTA или Watch Dogs? А? Кажете в коментарите. Благодаря ви, че гледахте този клип. Ви харесал? Дайте палец нагоре, за да се абонирате, натиснете тук. Натиснете и камбанката, ако не сте, защото камбанката е много важна. За да си купите тениски и сучери, натиснете тук, за да гледате предишния клип тук. Благодаря ви, че гледахте. Чао!